И ние правим това, което обичаме. Kubernetes е една много жива и динамична екосистема. Така непрекъснато Kubernetes се адаптира към актуалните изисквания на технологията и на компаниите, които ги използват. Както всички знаем, изкуственият интелект навлезе много в нашето ежедневие, но това не е нещо ново в света на IT. Kubernetes е доста гъвкав като платформа. Може да намери приложение за почти във всяка индустрия. И той реално се използва в много от индустриите. Аз, примерно, не знаех, че компании, занимаващи се в минната индустрия, примерно, имат Kubernetes и инфраструктура. Въпросът е, че технологиите вече толкова много бързо напредват, че ние петата година вече ги казваме Visionary. Тоест, вече е много трудно за 5 години да се каже какво се случи. Здравейте на всички с новия епизод на Bits and Chats, в който ще продължим малко по-задълбочен разговор за Kubernetes и това как се е развила технологията през годините. В предишния епизод нашите гости Валентин и Илян говорихме по темите, свързани с Cloud Native в общността в България, както и сертифицирането за за Kubernetes сертификатите на Cloud Native Computing Foundation и допълнителни неща относно подготовката за подобни кадри. В днешния епизод ще продължим с тема, свързана с това какви са тенденциите в тази технология Kubernetes и допълнително за техните лични проекти. Валентин и Илян, отново благодарим, че сте ни на гости. Да започнем с един така малко ретроспективен въпрос. Какво се променило в Kubernetes технологията за последните 5 години? Kubernetes е една много жива и динамична екосистема, която непрекъснато се гради и същевременно се разрушава. Много е жива. Нещо, което се случи напоследък, пуснаха версия 1.32 на Kubernetes. И самата версия се казва Penelope, кодовото име на релиса. И обикновено, когато пуснат нова версия, аз започвам да чета какви са новите функции, които са добавили, функциите, които вече са излязли от системата. Но началото на документа, който описваше новата версия, много ми направи впечатление. Защо се казва Penelope? Самата история идва от Илиада. Пенелопе е съпругата на Одисей. Пенелопе е символ в културата за вярност и отдаденост. Тя 10 години го е чакала да се върне от неговите странствания, след като е приключила войната. Непрекъснато е била поставена на изпитания, имало е натиск да се ожени отново, да го забрави. Но въпреки това тя е намирала начин, по който да остане отдадена на своята визия, на своята цел, на нейната отдаденост. Тя непрекъснато е плетяла плащ за бащата на Одисей, а през нощите го е разплитала. Което ми направи страхотно впечатление като аналогия. Защото в Kubernetes непрекъснато се добавят нови функционалности според нуждите на общността, на компаниите, но тези, които вече обществото или общността е видяла, че вече няма нужда от тях, всъщност се изчистват и се отстраняват. И така непрекъснато Kubernetes се адаптира към актуалните изисквания на технологията и на компаниите, които ги използват. Самия проект има много интересна история. В началото е започнало от Google. Те са имали вътрешни проекти, повече от един, опита, които са натрупали от тях, са го обединили в Kubernetes. Но за да могат да получат подкрепа на самия проект вътрешно в Google и след това в по-голяма част от други компании да се наложи, в началото се е наложило малко да се преки пътища да се следват, cut the corners, както се казва, компромиси да се вкарат. Когато самия Kubernetes е лансиран в самото начало година, след като е обявен Docker като проект, много неща са били монолитни, били са вградени като функционалност, което в един момент е създало проблем, защото при по-голямото
възприемане на тази технология от конкурентни компании, те са искали да го надградят със своите допълнителни услуги и технологии, които искат да предложат. И това в един момент, колкото повече расте, става много по-трудно за поддръжка и за отстраняване на проблеми. Нещо, което в годините се случва с Kubernetes, се започва да става все по-улекотен, все по-модулен. Неща, които преди са били вградени като функционално, сега стават извън Kubernetes core частта, като плагини, допълнителни добавки, които според това, кой ги използва, може да ги активира, да ги използва или да не ги използва. Освен това, се надгражда нивото на сигурност, добавят се функционалност, които могат да защитят инфраструктурата. Има в годините много примери защо сигурността е особено важна. Тесла, примерно, имаха в един момент проблем, където бяха оставили един веб портал достъпен през интернет. Станаха големи проблеми там. Имаше проблеми свързани с защитата на supply chain, на доставчиците на компоненти при изграждане на инфраструктура. Това също е много голям проблем. Напоследък, както всички знаем, изкуственият интелект навлезе много в нашето ежедневие. Това не е нещо ново в света на IT. Това е нещо, което съществува от много години насам. Но с популяризирането на Kubernetes, вече хората се опитват да използват Kubernetes като платформа, за да обучават своите модели или да пускат приложения, които използват такива модели върху тази платформа и тя съответно се адаптира, за да предостави необходимите функционалности. Например, работата с GPU-та, примерно в версия 1.32, добавиха нови функционалности, които позволяват по-ефективно да се използва капацитета на по-големи ускорители, примерно, за да се пускат такъв тип приложения върху такава среда. И идваме към следващия логически въпрос, а то е какви са тенденциите в Kubernetes за следващите години, примерно 3 до 5. Ами, сега тук да направя крачка назад и да кажа, че имаше готов въпрос към HR-ите, към хората. Какво мислите следващите 3 или 5 години? Да. Въпросът е, че технологиите вече толкова много бързо напредват, че ние петата година вече ги казваме visionary. Тоест, вече е много трудно за 5 години да се каже какво се случи, но в повечето случаи може да предполагаме вече. Вие видяхте как за една година едно ChatGPT промени на хората мисленето, буквално за една година успя да го промени. Защото какво се получи? Крайният потребител видя нещо, което наистина работи и което наистина на него може да му помага в ежедневието. Защото най-големият проблем, който се удря, когато навлезете в IT индустрията и започнете да учите програмен език е, хубаво, сега мога да напиша един for цикъл и какво прави това сега? Ще ми измие чиниите или какво точно се случва? Да. И тенденциите какви са? AI е голям маркет кап. Това нещо няма да изчезне. Примерно, ако колеги, които са от доста години в индустрията, може да забележат един тренд в Apple. Apple винаги е малко назад, защото винаги гледа дали даденото нещо, което излиза, то ще оцелее. Да. Тоест, излиза AI и както виждате, Apple не скочи в AI веднага, защото искаше да види дали самия AI е просто шум, който днеска го има, утре го няма, и дали да инвестира ресурси. Те си моделират, оптимизират и чак тогава го пласират. Точно така. На пазара. И сега идеята какви са тенденциите, сигурността много напредва. Доста хора я неглижират. Хората я неглижират в повечето случаи, защото не става за тяхното имущество. Винаги аналогията е, заключвате ли си колата, заключвате ли си апартамента, що имате входна врата, горна врата, още една врата. Примерно National Security Agency, аз имах такава лекция в OpenFest. Това нещо се случи с SolarWinds, когато някой не атакува вас, а атакува инструменти, които вие ползвате. И така беше ударен SolarWinds и така се стигна до американското правителство. В момента, в който това нещо се случи, NSA и CISA изкараха този Kubernetes Hardening Guide, което означава, че ние имаме security проблем,
трябва да предприемем някакви мерки. И това нещо е един кръговрат, който се върти. Но общо взето, сигурността винаги е било начало и живота показва, че фирмите отделят внимание на сигурността, когато вече някой ги брейкне. Вие може също са имали такъв сериозен удар, който след това сигурността много се вдига. Да отворим скоба относно новината за американското правителство. Какво точно е станало? Има една компания, казва SolarWinds, и тя имат... те произвеждат софтуер. Представи си Google Chrome. Да. Примерно имаш браузъра Chrome. И ти като клиент на Chrome, нали, някой иска да те хакне. Обаче той не те атакува тебе, ми атакува Google. И вкарва кода в supply chain на Chrome и на теб се появява на другия ден един апдейт и пише There's new update и ти го сваляш този апдейт. Обаче в този апдейт хакера се е шмугнал вътре. Това нещо се получава, когато някой се нахака в supply chain. Supply chain е поредица от стъпки. Имате source code, този source code се чеква, нали, прави се линтинг, форматинг, компилира се. Някъде там с някой е сложил malware вътре в на SolarWinds, един от продуктите, да не спадам в детайли и там Oregon и как са направили сертификатите. Но идеята е, че в един момент те са достигнали до хиляди компании, които са от примерно Fortune 500. Да. И това нещо, нали, показва, че той било съвсем друг вид атака. Нали. И много е интересна, има документален филм в YouTube, може да гледате как са влезнали, как са чакали няколко месеца да видят дали някой ще се усети и след това са предприели атаката, нали, всъщност. Интересно, трябва да... Било се доста сериозно планирано. Да. Точно, да. Един от нарицателните случаи, който в последствие винаги се коментира, когато хората коментират supply chain security. Тоест защита на доставчиците на продукти и услуги за изграждане на твоя краен продукт. И ето ви една тенденция. Примерно, покрай CNCF се изкара едно нещо, което се казва Fresca, което какво означава? Supply Chain Security. Има няколко тула вътре, където се ползва Kubernetes, Tekton, Sixtor и още няколко тула има. Но за да разберете каква е идеята, че US Government каза, ние искаме level на security над 3 нагоре. Това е едно SALSA се казва, SLSA. И вие, за да може да сключите договор с американското правителство, вие трябва да имате ниво на Supply Chain Security 3 нагоре. Да. И вие, за да го направите това нещо, трябва да си купите някакъв продукт, който го прави. Обаче вие не искате да си купувате продукт, защото искате всичко да е ваше on-prem. И тогава опирате до на CNCF бъндъла от тулове, който се казва Fresca. И вие това нещо може да си го направите on-prem при вас. И ето ви примерно как една Fresca се е родила. Един проект се е родил, който да гарантира, че хората могат с отворен код, on-prem при тях, да могат да постигнат SALSA 3 и SALSA 4 примерно. А говорейки си така за такива интересни работи от живия живот, може да кажете за нещо ново, в което Kubernetes намира приложение, някаква нова насоченост? Kubernetes е доста гъвкав като платформа. Може да намери приложение за почти във всяка индустрия. И той реално се използва в много от индустриите. Аз примерно не знаех, че компании, занимаващи се в минната индустрия, примерно имат Kubernetes инфраструктура. Принципно, когато говориш за такъв тип компании, IT частта им не е пълно нещо, което ти идва на ум. Но на самия модулен начин, по който е направен, позволява те да се нагаждат според нуждите, които всяка компания има. Така че нещо, което в момента е ново и актуално, в момента е точно областта на изкуствения интелект и големите модели. Въпросната компания OpenAI, която стои зад разработката на ChatGPT, те достигат пределите на Kubernetes като технология. Преди годините имаха един доклад, в който показваха как могат да изградят клъстер от 2500 сървъра вътре в вътрешната им инфраструктура, за да могат на тези сървъри да пускат ускорители, да ги използват за обучение на модели или за да предоставят услуги.
Тази година даже мисля, че беше, те направиха нов доклад, в който показаха, че вече са достигнали до 5000 сървъра. Представете си капацитета на 5000 сървъра да се обедини в един виртуален пул от ресурси, върху който ти вече не се интересуваш от отделните сървъри, ами разглеждаш целия си дейта център като един общо пространство, където твоите приложения и услуги вече могат да работят. Това е една сфера, в която се използва активно. Използва се в областта на медицината, примерно, за различни приложения, които се използват за научни разработки, примерно, също се използва в тази сфера. Тоест, почти навсякъде. Почти навсякъде в индустрията се използва, дори ние да не го осъзнавам. Да дам един пример. При няколко години с Валю бяхме в Валенсия на един от предишните KubeCon конференции. Там Mercedes-Benz имаха презентация, показваха как те всъщност си поддържат цялата вътрешна инфраструктура. Ние сме свикнали да мислим за Mercedes-Benz като продуктова компания, по-скоро луксозна, надежна, перформанс марка за автомобили, но всъщност те имат и огромна IT част, която позволява това цялото нещо да се случва отзад. И инженери от тяхната компания бяха направили презентация как група от, мисля, че бяха около 16 човека в градче, което се казва в Германия, успяват да поддържат цялата тази инфраструктура. До така степен са постигнали автоматизация, че когато някой друг екип от тяхната компания има нужда от инфраструктура, те подават запитване и целият процес е автоматизиран и в рамките на минути до часове те вече имат заделена инфраструктура, те вече могат да започнат да използват и да предоставят услуги от нея. Всички тези услуги, които са свързани с инфотеймент системите на колите, с проследяване, с отдалечен контрол върху тях. Това цялото нещо, или поне предполагам голяма част от него, се поддържа от Kubernetes инфраструктура отзад. Или компании като Spotify, примерно, или SoundCloud. Те също имат много така дълбоки връзки с Kubernetes за поддържане на техните продукти. Добре, в този ред на мисли, следващия въпрос е може би кои са най-големите предизвикателства, които подобни компании виждат при осиновяването, нека така да го кажем, на Kubernetes? Всъщност, нека да кажа малко за генерализация за Kubernetes. Kubernetes е една абстракция. Представете си сега операционната система какво е. Операционната система, дали ще е Windows, Linux или нещо друго, тя просто управлява един хардуер. И вече има нивото, на което вие искате да се занимавате. Вие може въобще да не ви интересува как се случва. Отварям си браузъра, влизам си в google.com, правя си каквото си искам и въобще не ме интересува как процесора работи, RAM-та работи и така нататък. Сега представете си, че вие разработвате някакъв софтуер за AI. И на вас ви трябва да го сложите върху нещо. И той се инсталира върху Linux. Супер! Вече ползвате Linux като абстракция. Добре, обаче сега това нещо искам да стане 4, 6, 1000, 2000, 7000. И ето този скейл вече, върху какво ще го направя аз. И тук идва момента, където ние във VMware се научихме да мислим в много голям скейл, който отваря много врати. Инсталираш един компютър, няма проблем, вземам флашката, слагам го. 10 ще ми отнеме време. 100, ще се измъча. Но вече 1000, 10 000, 100 000 става невъзможно. И тук идва момента, че ти трябва да помислиш по коренно различен начин как да адресираш проблема. И Kubernetes решава този проблем. Защото ти вече имаш една платформа, която сама се хилва, сама определя кой контейнер къде да работи. Тук е много натоварено, ще го преместа някъде другаде. Мрежата, сториджа, всичко се управлява само. И за вас остава единственото нещо – апликацията да работи. Винаги съм задавал този въпрос. Отваряте си gmail.com или мейл провайдера. Знаете ли откъде ви идва мейла? Защото вашия мейл седи някъде. Седи в някой регион, в някоя държава, в някой дейта център, на някоя редица, в някой шкаф, на някой ул, в някой сървър. Това нещо се случва оттам. Въпросът е, че никой не го интересува тази работа като крайен клиент, защото той работи на application level. Системният администратор го интересува къде се случва. И сега, когато ние разработваме един софтуер, нас не интересува този софтуер просто да работи. И когато искаме да правим скейл, Kubernetes е най-доброто решение.
Kubernetes по принцип той измести Docker Swarm. Docker Swarm беше примерно нещо, което от Docker на Docker Compose вече искате клъстерирате Docker Swarm и след това дойде Kubernetes. Обаче, какви проблеми хората фейсват? В Валенсия, както Илиан каза, всеки KubeCon има така наречените highlights. Тоест, в Париж беше AI, в предното беше Supply Chain Security. В Валенсия беше Platform Engineering, което означаваше как този Kubernetes се инсталира, как се апгрейдва, как се съпортва. Да. Нали? Това цялото нещо беше проблем на хората. Как се адопва? Нали? Вие досега сте поддържали монолитна система, решавате да направите микросервиси, всичко става микросервиси, трябва да се управляват. Хората това нещо не го разбират. Те някакси трябва да бъдат обучени да го ползват това нещо. Има хора, които не искат да правят този транзишън. Те казват, аз тук си работя тази работа, не ми трябва да знам нови неща. Хора не обичат да излизат от повечето от комфортната си зона. И това цялото нещо, нали, води до едни сериозни проблеми, нали, да научите тази система, някой трябва да я апгрейдва, някой трябва да я управлява. И тия всичките кейсове, нали, създават проблемите в ползването на Kubernetes. Хората си мислят, че Kubernetes е много сложен, но има един фундамент. Той е много модулярен. Тоест, вие имате операционна система и си пишете продукт, нали? И го инсталирате върху Linux. И той работи. Операционната степен е абстракция. Kubernetes е също нещо. Ако няма някаква функционалност, вие може да си я напишете и да я добавите. И вие градите върху Kubernetes. И тогава вече, нали, някой трябва да го научи това нещо. Добре, т.е. може да кажем, че примерно има момент, в който комплексността на Kubernetes не е необходима, в смисъл тази абстракция да се слага в дадена разработка, ако примерно някакво решение работи без нуждата от подобна абстракция, или вече е тенденция, че Kubernetes нали, е хубаво да се сложи, да бъде имплементирана, да бъде вкарана в употреба. Има една приказка, че когато единственият инструмент, с който разполагаш е чук, всичко за теб го третираш като пирон. Kubernetes сам по себе си не е панацея. Kubernetes не ти решава проблемите, той ти измества проблемите на друго ниво. Той създава ново ниво на абстракция, което, както Валю каза, има за цел да реши проблеми на друго ниво. Но той не значи, че непременно всички проблеми трябва да се използват с Kubernetes. Има проблеми, които се решават с класическа виртуализация съвсем спокойно. Има проблеми, които отделни контейнери могат да бъдат да решат, без да се налага въобще оркестрация. Но ако се сложи Kubernetes върху тези тип приложения, ако се качат върху Kubernetes дава една допълнителна сила, една допълнителна функционалност, която помага инфраструктурата да се скалира по-лесно. Неща, които от оперативна гледна точка са много натоварващи за администраторите, да се поддържа инфраструктурата, Kubernetes ги адресира. И това е свързано с, има си цена, тази допълнителна комплексност, която трябва да се научи, но за по-малки мащаби не е необходимо изобщо да се минава на Kubernetes. Над едно определено ниво трябва да се направи равносметка дали инвестицията в ресурсите за образование на хората, за промяна в начина на мислене как приложенията се пишат. Защото една част от проблемите идват с имплементирането на Kubernetes като система, но друга част е свързана с начина на мислене за самите приложения. Валю спомена на времето, всички приложения, стила на писане, дизайна беше монолитен. Всичко беше един голям executable, който се деплойва някъде на една физическа машина или в една VM-ка след време, след 2000-та. И това просто си върви там. С Kubernetes дойде начина на мислене, където приложенията се разбиват на модули, на отделни компоненти, които са независими логически части от целият бизнес проблем, който приложението се опитва да реши. Тези компоненти си комуникират помежду си чрез мрежови връзки помежду си. Нещо, което Kubernetes подпомага да се случва. Позволява да се случи ефективно, позволява да се администрира и да се повиши сигурността при тази комуникация и при достъпа до тези приложения. Неко тогава в
Нека да обърнем малко въпроса относно вашите лични проекти, особено вашата компания, която сте създали, какви дейности се занимава с все пак професионалисти име като вас. Ами, ние имаме няколко основни дейности. Managed Services, това е когато имате някаква среда и искате някой да я менажира. Professional Services, когато казвате някой искам да ми направи този Kubernetes. Имаме консултации, имаме и тренинги. Общо взето, всичко, което ние сме правили през годините, е било свързано с това. И ще ви дам пример с VMware, къде беше най-голямата сила. Едната сила беше, че ние може да пипаме всичко, а другата сила беше, че ние правихме всичко end-to-end. Какво означава това? Означава, че ние решаваме, че имаме много клиенти в Европа, искаме да направим клауд в Европа. И VP-то казва, добре, искам Proof of Concept. Ние там изповядвахме една стратегия, казва се Failing Fast. Тоест, когато отидеш при VP-то да искаш 5 милиона, ти трябва да му кажеш, да му дадеш тестова стратегия, която да тества дали наистина да вкара тия 5 милиона или не. И ние тогава пуснахме един сървей и казахме, колеги, отворили сме нов клауд в Европа, кой иска да се премести? И имахме над 30 клиента, които казаха, искаме да сме в Европа. И тогава VP-то каза, ето ви 5 милиона. Ние отидахме, купихме, избрахме правилните сървъри, отидахме до Амстердам, сложихме целия шкаф с сървърите, закачихме го, върнахме се, целият клауд дизайн идва от нас, до момента, в който вече това нещо не се съпортва и ало, да, имате проблем, ние сега ще ви помогнем. Тоест ние знаем от самото начало, на базата на това, което ще правим, какъв хардуер да се подбере, къде да се сложи, гледаме да сме кост-ефективни, както Илиян каза, то скел, защото преди началото на 2000-те години много компании отиваха, примерно, и взимаха на някоя фирма Cisco техника. Да. И ти отиваш и виждаш, че те на 0,5% я ползват, дали са $20,000 и никакъв начин това нещо да се ползва дори на 5%. Тоест, това са waste of money. И нали, идеята е да се купи един сървър, този сървър да стане на 2, на 4 и така нататък. И ние това нещо го разбираме, защото ние го мислехме как трябва да стане. Учихме се от тия всичките грешки, които са се случили по пътя. И в един момент, нали, ние сме разбрали, клауд технологиите трябва да се правят по този начин, защото ние правихме истински клауд, който беше скалируем с, примерно, интересна случка, прави се хоризонтално разпределение на архитектурата. Какво означава това? Има 16 шасита, UTS-и с по 8 сървъра вътре. И ние не взимаме от 1, 2, 3, 4, 5 шаситата, ние взимаме от първото шаси, първия сървър го слагаме в един клъстър. Да. От второто шаси, първия го слагаме в същия клъстър. И тогава, ако паднат цяло шаси, ако падне, то губи една малка част от клъстерите. Тия неща, примерно, ние сме ги разбрали когато сме правили някакъв много голям скел. И сме видяли, че като падне едно шаси, нали, трябва логически да ги разпределим по коренно различен начин. В следващия момент ние знаем как се обслужват клиенти, защото някой вдига кейс, нали, и казва, имам тук проблем. Тоест ние имаме и customer service знания. И когато ти го разбираш бизнеса от тази гледна точка, стигаш до момента, в който и сме имали такъв случай, идва клиент при нас и казва, искаме инфраструктура. И казваме, искаме да бъде направена еди как си. Ние влизаме в една идея по-надълбоко, искаме да разберем бизнес кейса и казваме, защо искате да е така инфраструктурата. И в един момент ние им обясняваме, че те трябва да ни дадат на нас application архитектурата си. Защото какво се получи, ако ние кажем, веднага слагаме ти Kubernetes и се окаже, че application архитектурата е монолитна. Да, разбирам. И тук идва момента, нали, че с този опит ние помагаме на нашите клиенти, нали, да си постигат бизнес целите. Нали. Ние имаме едно мото We remove obstacles to achieve your goals. Тоест ние задаваме още 5-7 въпроса, докато ни разберем клиента каква му е целта. Защо ги тренваш тия хора? Ми ще правим Kubernetes. За кого правиш този Kubernetes? Ми искаме да вземем този market cap. Искаме да създадем наш си Kubernetes със сервис. Нали, защо го правиш по това нещо? Нали? И вече оттам започваме да помагаме надолу по бизнеса. И поради тази причина всичко, което сме правили през годините и знаем, че сме добри в него, сме го направили на услуги.
И това ни е фокуса. Тук вече усещам, че трябва да има малко и бизнес умения по-скоро в комуникацията с такива подобни клиенти. Това е много съществена част. Не можеш да продаваш просто услуга без да разбираш какъв е проблема, който тази услуга решава от другата страна. Голяма част е да разбереш по същество, както Варо каза, какъв проблем има, откъде произхожда проблем и какъв е оптималният начин да подходиш към този проблем. Работим с компании, които примерно в момента създават продукт, имат оригинална идея и искат да излязат възможно най-бързо на пазара. Такива компании не непременно имат добра идея от инфраструктурата. Те могат да имат идея от продукта, който създават, начина по който да го лансират, но имат нужда да се движат бързо. И тогава идваме, разбираме какво точно те се опитват да постигнат, кой е оптималният начин да стигнат до там, където искат да стигнат, и им предлагаме решение. Ние може да изградим инфраструктурата за тях, може да я поддържаме след това, да повишим нивото на сигурност, да я оптимизираме от гледна точка на производителност, от гледна точка на разходи, което също е много голямо перо, особено когато се използва инфраструктура в облачното пространство, защото там, ако не са оразмерени нещата правилно, в един момент може да се окаже, че разходите са много високи за поддържане на подобна инфраструктура. Но това са неща, които не всяка компания има като вътрешно ноу-хау и които понякога при наемане на хора, на външни компании като нашата, може да доведе до значителни оптимизации на разходите. И същевременно неща, които примерно се случват с седмици, месеци, с планиране и итерации, могат много по-бързо да се постигнат. А какви трудности срещахте при създаването на компанията? Като цяло, всеки един бизнес, който стартира, реално вие трябва да разбирате малко и от бизнеса. Нашия кор е техническата част. Тук сега обаче идва нещо, което е много силно, и то е, че реално когато намерите клиент, който има някакъв проблем, клиентът е единственото нещо, като теглите чертата, го интересува как да му решите проблема. Нали, генерализирам сега, всяка една тема може да се разнища долу дълбоко, но има едно проучване, което прави така наречените, примерно Harvard Graduate срещу Street Smart. И се оказва, че когато са минали много такива тестове, се оказва, че са 50 на 50. Тоест хора без образование, които са хванати от улицата, но имат от примерно там 7-8 годишни, работят, правят хот-дози отпред, па после са направили някакъв голям магазин и вече правят франчайз. В крайна сметка те решават някакъв проблем. И ако вие имате проблем, който искате да се реши, примерно колата ви се развалила, ако дойде човек, който няма никакви сертификати и ви реши проблема, а другия сертификатите не ви реши проблема, нали, кой ще изберете? Когато се създава една фирма, нали, има си там бизнес стратегии, финансова част, нали, има неща, които трябва да започнете да ги разбирате до една степен. Сега, аз от хора, които са ментори, има няколко стратегии, те казват фокусирайте се върху силните части. Тоест, не бива за селс. Някакси не стават. Има хора, които просто са селс, могат да ви продадат всичко. И фокусирайте се вие върху вашата част, не си губете фокуса и си наемете селс. Станете партньори с други компании. Те имат селс. Те могат да ви помогнат да ходите. Ние имаме партньори, с които работим. Но в крайна сметка всички се опитваме да решим проблема на клиента. Тоест, който намери клиента, който да му доверя, доверието е много силно. Доверието много е важно, което ние изповядваме силно, е да се разбере какво клиента иска. Защото, ще ви кажа, от опит имаме клиенти, които искат да стане ефтино. Имаме клиенти, които искат да стане бързо. Има клиенти, които искат просто... Трябва да разберете какво иска клиента и вие да дадете това на клиента. Защото ако той иска нещо да стане бързо, то няма как да стане толкова качествено. Но той го знае. Нали? Да има транспарентност, да сте абсолютно отворени в двете посоки. И това нещо, когато сте транспарентни, хората го забелязват. Сериозните хора го забелязват. И много важно е сроците. Ние ползваме една стратегия, казва се value pricing. Тоест, ние създаваме стойност. Ако
Ако ние не създаваме стойност за вас, не сме ние хората. Тоест, ние дори деца вика няма ви вземем пари. Защото ние явно не даваме никаква стойност за вашия бизнес. Това е от една книга $1 Million Service Company се казва. Нали, ако ти докарам другата година $1 милион и следващата година имаш милиони повече, аз искам 50% от първия милион. Няма значение и един бизнес човек, когато го разгледа, за него няма значение дали ти си дигнал телефона и за 5 минути си му решил проблема и ще си взел този половин милион, или си работил една година по 16 часа. Защото ако ти на мен ще ми докараш по $1,5 милиона за 2 години, искам още 100 000, 10 000 като тебе да идват. Защото, нали, примерно това е целта. Но някой казва, не е целта парите. Ние сме организация, която иска да се фокусира върху хората, да им помага, нали, да се развиваме. Защото Nike, нали, знаете, че ни продава маратонки. Нали? Да. Има такива фирми, които те просто са направени в абсолютно друго естество. И това е важното неща за нас. Да си спазваме сроците. Ако не може да си спазвате сроците, има по дебелите книги се обяснява така. Трябва да сте в някакви нормални граници. Ако не сте в тия нормални граници, you're out of the business. Вие не сте за този бизнес. Просто ние сме много твърди към нас. За нас такова нещо да не изпълним срок, нали, гледаме да ни съществува. Ще работим събота и неделя до 3 часа сутринта, до 5 часа сутринта. Нали, имали сме дни по конференции, не сме спали, за да може да го деливраме на време. И това нещо произхожда още от VMware и от Apple, от всичките софтуерни компании. За тях е много по-важно, като кажа, че на 10 изкарват новата версия, на 10 да изкарват новата версия. В момента, в който кажеш няма да излезе на 10, излиза на 20, се губи доверието в клиента. Защото те казват, ето, те казаха на 10, сега правят нещо друго, казват едно, правят друго. И това нещо не се гледа добре. Кои са най-важните уроци, които сте взели от съвместната ви дейност? Уроци, които сме научили е, че, например, не винаги клиентът разбира много добре какво всъщност иска. Понякога, когато дойдат при теб с молба, както Варо каза за инфраструктурата, може да имат някаква идея как техният проблем да бъде решен, но той да не бъде оптимален. Урок е винаги да се научиш да слушаш какво ти се казва и какво всъщност седи за това, което ти казват. Да успееш да разбираш какво ти казва клиента, с който говориш, или с твоя партньор, или независимо в какъв разговор участваш. Урок е, че винаги трябва да добавяш стойност над това, което се очаква, за да останат и двете страни доволни. Други уроци. Други уроци са практически колко трудно е да се направи един бизнес да просъществува, да се намерят клиенти, нали, в смисъл това да се изгради екип, професионалисти, с които можеш да работиш. Да. Не може да се прави бизнес сам. Бизнес е нещо, което не съществува в изолация, т.е. една екосистема. Да намериш правилните хора, с които да работиш и те да ти се доверят, както Валю каза. Доверието също е голям елемент. И това е нещо, което научаваме непрекъснато. И непрекъснато се учим как да печелим и да задържаме доверието на хората, с които работим. Това за мен са от по-важните неща. Кога виждате, че един клиент е, в смисъл, остава доволен или има ли някакви показатели, които разбирате, че всичко е окей, че всичко е успешно? Значи ние работим по един много елементарен пример. Всичко, което иска клиента, ние го разписваме, слагаме си майлстони, слагаме си голове и слагаме метрика. Има на времето на нещо, то все още се ползва, смарт голове, нали, summarize, achievable. Всяко едно нещо трябва да бъде минато през този гол. Тоест, не може да кажем да не е таймфреймнато, примерно. Нали? Ще го свърша. Нали? Но жена, като ти казвам, че изчиста мазето, ще го изчиста, не е нужно 7 години да ми напомняш. Да. Факт, абсолютно. И още взето, нали, всяко едно нещо трябва да бъде в тия граници и регулярни чекове. Нали, има си там Scrum модел, на всеки 2 седмици, на 3 седмици клиентът ти дава фидбек, ти обратно се връщаш. Но е много важно тази транспарентност да има и клиента да ви има доверие. Това, което каза Илиян, може да видите в YouTube много як
тест, нали, който е там в SWOT екипа, най-високия перформанс екип, където обясняват кой е най-добрия, нали, твой като брат там в армията. И е доказано, че е много по-важно, т.е. те съпоставят две неща, high performer и trust. И се оказва, че ако е high performer, но low trust, е по-кофти, отколкото да е high trust и low performer. Тоест, тръста е на по-високо ниво от перформанс. Тоест, това означава, че ако един клиент ви вярва на вас, е много по-добре, отколкото да не ви вярва, ама да сте добър технически. Той ще предпочете човека, на който вярва, който да е малко не толкова добър технически, но да му имаме доверие, отколкото обратната. Нали, статистически, то е ясно, че процентите ги има. Статистически това е процент. Нали, че повечето хора предпочитат, слагат доверието на пиедестал, отколкото техническата част. Саймън Синек, ако не се лъжа, разказва историята. Да. А говорейки си така за доверието, какъв тип ресурси ви трябват на вашата компания, за да бъдете успешни? Ресурсите са... Има различни видове ресурси. За да сме успешни, аз дори не мисля, че техническите ресурси за нас за момента са от основно естество. Ресурсите са по-скоро социални, в смисъл хората да знаят за нас, хората да знаят какво можем, по някакъв начин да видят, че могат да ни се доверят. Доверието за мен в момента е много голям ресурс, който е необходим, за да можеш да започнеш работа с някой. Не само да започнеш работа, но да знаеш, че проектът, по който си започнал да работиш, ще бъде издаден с качеството и в сроковете, за които си се разбрал и за съответно параметрите, нали, финансови на съответния проект. От техническа гледна точка за нас мисля, че няма някакви специални ресурси, които са ни необходими. В момента всеки може да създаде технологична компания. От финансова гледна точка пари се набират, има венчър капитал. Технически ресурси може да се използват в различни клауд провайдери. Дори вече не е необходимо да си купуваш собствени ресурси, да си изграждаш собствен дейта център. Но sales, продажбите, популяризирането ни като име и като бизнес, който ние предлагаме, услуги, които предлагаме, това за нас за мен лично това е в момента основният ресурс, който е най-важен за нас. И съответно такива събития като участие в конференции, workshopи, които организираме в различни компании, които имат интерес, може да ни гостуваме при тях и изнасяме, нали, workshopи, които са практически насочени, дават възможност на хората да се докоснат до технологията, а не само да чуват за нея на теория, не само на приказки, директно да използват. Добре, а вашата визия, как ще продължи вашето приключение за напред? Нека да го кажем в обозримото бъдеще, защото разбрахме, че 5 години са много, но тенденциите. Да кажа, че ние някакси сме късметливи. Защото както Илиян, така и аз, мене компютрите са ме спечелили още преди да съм знаел, че това нещо ще стане работа, преди да съм осъзнавал какво са парите и така нататък. И всичко изхожда от едно нещо, което се казва FIRE движение. То е Finance Independent Retire Earlier. Да. Тук, нали, идеята е, нали, да кътнете коста, т.е. разходите, т.е. да харчите възможно най-малко и да спестявате. И тия спестявания да ги инвестирате и в тази инвестиция в един момент да се постигне такова нещо, че вие с пасивни приходи да изяждате разходите. Тоест, харчите 2000 на месец, имате 2 апартамента, които ги давате под наем и имам 2000 лева, т.е. аз не трябва да работя. Сега въпросът е как ще купя тия 2 апартамента. Нали? Когато се постигне това FIRE движение и ние доста често в финансовите среди питаме този въпрос, какво искаш да правиш? Ако нямаш финансови проблеми, какво би правил? И вече има различни хора, казват, че живея всеки месец, че живея на различно място. Казвам, колко струва това примерно? Между 3 и 5 хиляди долара, да кажем 3-500. И сега вече то се почва отзад напред, как да достигнеш до това нещо, защото това ти дава
финансовата свобода. Когато ние, нали, сме постигнали такава финансова свобода, сме казали, какво искаме да правим? Ние вече го правим, ние правим същото нещо. Но вече, нали, разликата е, че тук вече имаш насоченост към твоята фирма. Решенията ги взимаш ти. Ти решаваш на къде искаш тази фирма да ходи. Нали, какво иска да прави. И едно от нещата, едно от чънка, който нашата фирма прави и нещо, което вие му също много ми харесваше, когато работих там, е, че допринася за обществото. Защото ние във VMware сме правили Talent Boost. Там имахме 40 часа обществено полезен труд. Тоест ти можеш да ходиш да седиш дръвчета, да почистваш паркове, да си част от Българския червен кръст. И допринасяйки към обществото от това, нас това просто ни харесва. Тоест бизнесът си е бизнес, но ние имаме една част от нас, която това нещо иска да го прави. И всъщност ние правим това, което обичаме. И просто става да е в скейл. Нали? Затова, нали, имаме партньори в Швейцария, имаме партньори в Щатите, защото просто нещото, когато излезнем от границите на България, започваме да виждаме един друг свят. Как хората го правят в различни страни. И ние сме работили с Индия, с Сингапур, с Германия, с Англия, с Щатите, доста региони там, вътрешни щатове. Просто виждаш ни друг тип хора, просто е интересно и е фън. Супер. И това искаме да правим. Нали, това, което сме правили на времето, станало е работа и до ден днешен аз мога да кажа, че не работя. Някакси така го усещам. Като читинг е малко. Сбъднал си мечтата. Да, това е един страхотен завършек на днешния епизод. Момчета, много ви благодаря за хубавия разговор. Мисля, че се получи наистина много интересна дискусия. Аз дори бих ви пожелал още дълго време, успехи напред и нагоре. Без граници. Това беше нашия епизод с Валентин и Илян, с които говорихме за тенденциите в Kubernetes технологиите и техната компания.